И така, твой ден продължава. При мен са Цветанка Андреева и Светослав Малинов. Здравейте и добре дошли. Радвам се да ви видя. Честита нова година. Здрава да е. Честита да е. Благодаря. Честита и на вас. Как влизаме в 24-та? С повече оптимизъм, особено след приключването на 23-та, макар и не пълноправни членове на Шенген. Редица и политици, и експерти наричат това успех, макар и само по въздух и вода. Или по-скоро гледаме отново песимистично на парламентарния ни живот? Нашата работа като анализатори е да гледаме реалистично на ситуацията. Това е добре. Така че, вероятно, и двете са. Мисля, че за Шенген и за решението беше казано достатъчно. Наистина, това е напредък на фона на над 10 годишния период на тотално замразяване. Не е това, което се очакваше, можеше и повече, но в крайна сметка е съществена стъпка напред. Професор Малинов? Аз мисля, че годината трябва да бъде обявена за успешна и от политически, и от икономически план, имайки предвид данните, които в момента излизат. Бих си запазил известен скептицизъм преди да видя данните от края на януари, преди да видим точно приходната част как стои, тъй като там има неизпълнение, но неизпълнението не може да попречи на общата позитивна оценка, включително и на ниския дефицит. Политическа стабилност имаме през тази година. С всичките колебания, скептицизъм, ще има ли правителство, как ще заработи, имаме го. Заработиха партиите, които имаха тежка конфронтация. И ние берем плодовете на тази политическа стабилност. И най-вече имаме добра тенденция. Защото понякога има добри години, но се вижда как много рискове се съдържат в следващата. Не мисля, че има чак такива. И още нещо геополитически. Разбира се, свързано с нашите доходи, Европа се нагоди енергийно да съществува и да расте дори икономически без руските енергийни източници. Това е ключово, защото без това нямаше да има оптимизъм, но сега има. Въпросът за края на войната, разбира се, в Украина е друга тема. Да, така е. Дано през 24-та да започнат и преговори, за да може този конфликт да свърши възможно най-скоро. Спирам до тук обаче с Украина и геополитиката, защото имаме доста неща, които ми се иска да обсъдим заедно с вас по отношение на вътрешната политика в България. Сега, буквално преди минути, прочетох в Off News и ще ви цитирам част от интервю на Елена Бориславова пред Българското национално радио. Заглавието, което колегите са извели, всъщност привлича вниманието. Ще има смяна на министри, но няма да са имената, които сега циркулират, заяви Бориславова. Всичко тръгна от миналата година още, когато се спомена, че ГЕРБ ще искат да се направи оценка, ревизия на министрите, които някои от тях наричат дори анонимници. Преди ден Борисов отново каза, ще има смяна, но ще го обсъдят вътре в своеобразната сглобка. Очаквате ли турбуленции? И вчера питах ваши колеги по отношение на този процес. Очевидно е, че и Бориславова казва, за мен лично има министерство, в които работата може да върви с по-големи темпове, но това няма да е мое лично решение, на партийните ни органи. Аз мисля, че ГЕРБ така получиха зелена светлина от страна на партньорите от ПП за смяна на някои министри. И то беше казано и не сега в това интервю просто. Очевидно министрите ще бъдат ревизирани като работа, като посока. Някои са се справили добре, други не добре. ГЕРБ има легитимността да иска и тази смяна. Още повече, че отговорността този път ще падне главно върху тях. Ще се измести, нали, баланса. Партньорите им ще бъдат в парламент. Парламентарното мнозинство. Според мен тази смяна няма да е съпроводена с драматизъм и не оттам ще дойдат турбуленциите. Формата какъв ще е? Формата на сглобката? Всички? Да. Или турбуленции могат да дойдат оттам, този разговор да тръгне само вътре в ГЕРБ? Това е прогнозата ви. Къде ще е разговорът? Не. Вижте, разговора в ГЕРБ и подносимостта им или не подносимостта им към партньора Продължаваме промяната е разговор, който тече още от преди да се изгради тая коалиция. Той, между другото, паралелно тече и в Продължаваме промяната. Но колкото повече така ротационното правителство, защото сглобката не е най-добрият израз за правителството, продължава да се върти, толкова повече противниците на тази коалиция и в двете формации сякаш остават без аргументи, не за друга, просто защото няма съществена алтернатива, която те да предложат на това управление. И между другото, това е дисциплиниращ фактор. Добре, професоре. Нека да поставим нещата в някаква средносрочна перспектива. Март месец българската демокрация ще се осъществи нещо безпрецедентно.
То е много рядко срещано и в световната демократична практика, но все пак там има прецедент. Това ще бъде наистина ротация не само на премиера, а и на практика прегласуване на целия Министерски съвет. Да не се забравя, няма просто да си сменят местата Габриел и Денков, а на практика трябва да се гласува нов състав. И вие питате какво да очакваме, ми не знаем какво да очакваме. Очакваме неочакваното. Очакваме първо да стане без сътресения. Това не е куха прогноза, а е много важен, защото това означава, че далеч преди този ден, който ще следим и ще коментираме, може би и на живо 2-3 часа, ще трябва да се договорят ГЕРБ, ПП и ДБ, как да стане смяната, кой да си отиде и най-вече с какви аргументи. Това труден процес ли ще бъде според вас? Няма как да не бъде труден. Неизбежно ще бъде труден, защото нека никой да не си прави илюзии. Политиката няма този вид справедливост, която има в някои други сфери. Няма да си отидат тези, които може би заслужават, а ще си отидат тези, за които се договорят и които понякога са и неудобни. Всъщност понякога си отиват и много добри, активни министри, които обаче засягат нечии интереси. Така че това е рисково, а това ще бъде дори до известен степен драматично. И в този смисъл аз мога да направя една по-дълга прогноза. Ако успеят да се справят гладко с ротацията, постигнат консенсус, получи се, препотвърди се мнозинството при гласуването вече на новия състав на Министерски съвет с нов премиер, нов вице-премиер, нов външен министър. Виждате ли, това е минималната промяна. Ако успеят, аз мисля, че за първи път ще направим прогноза разумна за пълен мандат на това Народно събрание. Затова е много важен този момент. Така че е пълно с рискове, пълно е с подводни камъни. Във всеки един момент може нещата да се влушат. Но иначе, аз лично съм оптимист, смятам, че ще се справят поради причините, за които стана дума. Няма алтернатива. Така че не само алтернатива не виждат и привържениците на партиите в коалицията, аз мисля, че опозицията е доста безпомощна в момента. Съгласна ли сте с изразената теза? Да, съгласна съм, разбира се. Мисля, че обаче изпускаме един основен играч, който ще участва в процедурите по даване на мандатите, и това е президента, който със сигурност ще се възползва от всичките си конституционни правомощия. За да наложи собствената си политика. Той е лидерът, опозиционният лидер. Той ще се тупа топката или какво? Не, бе, ще използва, за да критикува властта, за да руши парламентаризма, изобщо като идея да оспорва легитимността на евроатлантическото мнозинство. Той ще се включва като глас във всички тези процедури, но пак казвам, че това е може би пък втория консолидиращ фактор за властта. В момента, в който имаш много ясно изразена опозиция в лицето дори на президента като идеолог, като политика, то тогава вече на управляващите им става, според мен, доста по-лесно. Пътя е много по-ясен и необходимостта на коалиционните партньори един от друг много по-реалистична. Много се озлоби президента също това правителство. И то много е грозно, защото се озлоби в момента, в който стабилизацията даде някакви позитивни резултати. Много злобно, много зловонно говори. Но трябва да сме наясно. Това ще бъде до края, докато излезе в пенсия или не реши да прави политически проект, за което го призовават много хора, за да бъде в някакъв смисъл в съответствие с собствените си изявления. Да направи политическа партия, да видим колко е тежък като политик, защото той е на позиция, в която той не играе на полето на политиците. Нали? Дава интервюта, вижда, той не дава интервюта, дава изявления и бяга след това. Никой не го пита нищо, но... Повтарям, процедурата е сложна. Да, ще се мине през тази въртележка. Президента ще държи, както се казва, инициативата, но само формално. Ако мнозинството е стабилно, ако всичко това, за което говорим като рискове, предварително се обсъди, а то ще се обсъди, най-накрая ние наистина ще присъстваме на едно гладко преминаване през едно препятствие, което от препятствие може да стане инструмент на нашата демокрация. Вие виждате, при подобна поляризация, различни партии, не само в Народното събрание се получава невъзможност за мнозинство, но ето ви едно решение. Между другото, ротацията би трябвало да обхване и комисиите в Народното събрание, и председателя на Народното събрание. За това е сложно. Да, ще се мине изначално през този процес, който, между другото, лежи на едно джентълменско споразумение. Тъй като това също ние нямаме подава оставка. Да много... Там, където ротацията е въведена официално в Израел, например, има закон. И най-важното, знае се кой министър на кого е. Аз мисля, че това ще бъде един от позитивите. Сега се видя, че имаше известно лицемерие в ГЕРБ, че няма министър. Защото се каза, че има. Борисов каза, че зам министрите били на ГЕРБ.
нека едно негово изявление. Всичко да бъде сложено на масата и предварително. И стигнахме до казуса Калин Стоянов, вътрешния министър, че и министър е той всъщност. Така е, да. Не се знае. Но вижте, кога стана ясно. Е когато се оказа, че трябва да се разсъждава за него. Няма нищо лошо, да се знае всъщност кой е на кого е министър. Лошото е, че не знаем и се получава една неяснота. Сега ще я имаме. Сега ще я имаме и е редно, между другото, партиите да информират не само анализаторите, техните избиратели искат да знаят. В този ред на мисли, допускате ли, че най-накрая ще видим на масата коалиционно споразумение, дали преди ротацията или след нея, или едновременно с нея, но ще стигнем ли до коалиционно споразумение? Имаме на масата регламент, който трябва да изготвят за назначаване на шефовете на регулаторите, но коалиционно споразумение... Самата идея за ротация сякаш обезсмисля коалиционното споразумение. Казвам го като на първо четене, защото идеята е да се сменят партиите в това обединение партньорско. Но в крайна сметка видяхме, че нали, така беше замислено, че няма смисъл от коалиция, след като ще се радуваме и подкрепяме. Но се оказа, че самата изпълнителна власт, тежестта на реформите в парламента не могат да се носят само от една партия. Така че най-вероятно след институционална ротация или пък паралелно с тази институционална ротация ще се върви и на изясняване на някакъв коалиционен документ. Поне що се отнася до назначенията така в регулаторните органи, пък и по-важните решения, които ще се взимат. Вчера госпожа Ружа Смилова изрази една теза и ще припомня сега, че всъщност ГЕРБ най-вероятно тях ще дойде този път инициативата за коалиционно споразумение, защото те вече нямат какви дивиденти да трупат и позицията вие имате премиер, ваше премиера, а ние не носим отговорност, няма да работи, защото вече техен ще бъде премиера. Има ли резон в такава теза? Жанра коалиционно споразумение е много сложен. Той обхваща от образци, надхвърлящи стотици страници и разписан календар, едва ли не за действие на Министерски съвет, седмица по седмица, до най-общи принципи, нахвърляни на една-две страници. Така ли се прави обаче в България? В България ние нямаме практика на този тип коалиционни споразумения. Така че да не тръгваме с някакви максималистки очаквания, те няма да бъдат изпълнени. Но определени правила и прозрачност и по-ясна програма за управление, мисля, че е задължително. Коалиционно споразумение от рода на формално ръководство на коалиция, правила за вземане на решения, няма да стане. Аз не мисля, че е полезно. Не мисля, че е полезно. Но самата ротация наистина, ако се осъществи успешно и гладко, вече представлява коалиционно споразумение, което може да бъде оформено и писмено. Затова повтарям. Месец март ще бъде много драматичен, защото тогава политиците винаги се изкушават да нарушават договорености, могат да настъпят и нови събития, факти. Така че тогава ще можем не само, както се казва анализаторите, и всички да си отдъхнем, че да, ще има стабилност до следващата нова година, представете си. А след това ще говорим вече за ротацията като поредния феномен. След този разговор ротация. С вас неминуемо с още по-голям интерес очаквам месец март 24-та. Сега, къде е обаче ролята на... Къде ще бъде? До момента я виждахме ролята на ДПС. Обаче сега, от тук нататък, каква ще бъде ролята на ДПС в предстоящата ротация? Според мен те ще се ограничат в изграждането на широко парламентарно мнозинство. Мисля, че даже официално казаха, че няма да искат нали, министри да имат, пък и никой не ги кани, между другото, за изпълнителната власт. За тях сега е добре да са фактора, който държи така конституционното широкото парламентарно мнозинство, фактор на който се крепи идеологически евроатлантическата коалиция. Още повече на тях им предстоят и така чисто партийни промени, както разбираме и вчера отново има така ново развитие. За първи път двама. Певски и Джевдет Чакъров. Вижте, това доказва, че в крайна сметка има един лидер на ДПС, онзи, който е толкова харизматичен през годините, властта му е харизматична, образа му е харизматичен, ето виждаме го на екрана. Ахмед Доган е очевидно човека, който вече 30 години определя не просто решенията, но и стратегията в ДПС. Видяла, че стратегията, в която включва Делян Пеевски да бъде единствен председател на ДПС, явно няма да е успешна, че той наистина е технократ, но няма политическия план в самия Пеевски. Така че сменят стратегията, мисля, че се е слушала. Сега, професоре, сам, вземете думата, но искам да допълня само как вие си обяснявате и по-скоро анализирате думите на Ахмед Доган. Първо,
За първи път в историята ДПС с двама съпредседатели. Единия за традиционните региони, другия технократ в развитието на електората и парламентаризма. Обаче Ахмед Доган казва и нещо друго. ДПС е на път да се превърне в корпоративна, платена партийна организация, защото интересите на пазарната демокрация изяждат традиционните ценности на демокрацията. Какво ни казва? Основните критики, които сме отправили към ДПС, е, че тъкмо в това се превръща. В някаква комбинация между политическа и бизнес корпоративна организация, и може да се видят през годините критиките към ДПС как са се трупали точно в тази посока. Така че изказването на нещо, което вече е банално като извод и анализ, не мисля, че е голямо постижение. Но искам само да отбележа, ако играем с думите, може да има и двама съпредседатели, и трима, и четирима съпредседатели, обаче няма съ-лидери, има един лидер. Аз бих казал, че Певски дори съпредседател не може да бъде. Той е смисъл. Не можа да се справи с задачата, защото той беше обречен от самото начало. Той има по-нисък рейтинг, два пъти по-нисък рейтинг от партията ДПС, което означава, че там партийните организации могат и да стиснат зъби и да го изберат, но избирателите на ДПС категорично го отхвърлят. И не заради българското име, а заради репутацията му, заради това, че е в списък, който се включат хора, които попадат под подозрението на американското законодателство, хора, чието активи са замразени, чието бизнес партньори са под наблюдение и подозрение. Такъв човек не може да бъде дори съпредседател, бих казал аз. Защо обаче остава все пак избор на Доган, е въпрос, на който може би един ден лидера на ДПС ще даде отговор. Но на въпроса. Аз не мисля, че за функционирането на мнозинството и правителството е необходимо ДПС да присъства в кабинета. И мисля, че те го заявиха. До момента такива амбиции се отхвърлят като идеи, защото Борисов първи каза, в ДПС има експерти. Но не само не е необходимо. То е електорално разрушително и опасно за ГЕРБ и ППДБ. Ако се окаже, че някой от двете формации иска присъствието на ДПС, за сега това е само ГЕРБ, като че ли, а цената, която ще се плати електорално, е много тежка, още на евроизборите. Плащат ли вече, продължаваме промяната Демократична България, тази цена с присъствието на ДПС в мнозинството? И то не просто присъствие с гласовете си в пленарната зала. Виждаме разговори на срещи с партиите парламентарни, които подкрепят властта. Редица конфликтни ситуации. Видяхме Денков от едната му страна, Певски, от другата страна са ГЕРБ. Доколко това ще се отрази наистина имиджово и като ерозия на доверие? Мисля, че трябва да гледаме тук резултатите от местните избори. Те възпроизведаха така ситуацията. Не се отрази решаващо върху можем резултатите на продължаване. Можем ли обаче да сравняваме местни избори с парламентарни? От гледна точка на обществена подкрепа говоря, иначе не е като структура на вота. По-скоро мажоритарен вот. Не съм убедена. Разбира се, така да е, но избора да за общински съветници, дори кандидатите, които бяха много ясно политически идентифицирани от Продължаваме промяната, не мисля, че понесаха тези щети, за които някак си се говореше, които винаги ги въздържаха от това да влезат в коалиция с ГЕРБ. Някак си контекста на политическите събития се промениха много от времето на онези протести от 20-та година. Невъзможните тогава неща направиха. Така се промени, ако щете, и геополитическата обстановка, ролята на президента във вътрешната политика, разделението на обществото на евроскептици, евроатлантици, което между другото ще се задълбочава, прави едни невъзможни някога партньорства във вече приоритетни, ако щете, и обясними за електорат. Избирателите разбраха, че присъствието на ДПС беше задължително за конституционно мнозинство. Цел, която поне за ППДБ беше приоритет от няколко години. А за ДБ можем да кажем от 10 години. Но всъщност ДПС подкрепиха ППДБ, ГЕРБ, СДС и по други въпроси. Това е знакови. Естествено, но то не е необходимо, за да се работи и да се върви напред. Така че без ДПС... Според вас избирателите разбраха. Абсолютно. Без ДПС няма конституционно мнозинство. Това беше ясно и се видяха пак резултатите от този компромис. Без ДПС има мнозинство в парламента, има и кабинет. И ще има. В този смисъл от тук нататък партньорството с ДПС трябва да бъде обяснявано, а подкрепата на ДПС за инициативи на това мнозинство не трябва да бъде обяснявана, защото когато ти се дава подкрепа за собствени инициативи, не можеш да търсиш обяснение. Напротив, това показва силата, някакъв смисъл,
дълготрайността на мнозинството. Но ако се видят компромиси в името, в интересите на ДПС, ако се видят назначения, зад които прозира дългата ръка на ДПС, тогава да му мислят политиците от ГЕРБ и ППДБ. Но за сега партньорството даде резултат и ДПС разумно се отдръпна назад. Но аз очаквам те да продължават да подкрепят включително и следващия бюджет, включително и еврозоната, всички инициативи свързани с това и да участват. Но това е парламентарния процес. Аз не съм до край съгласна с тази присъда на ДПС, че едва ли не може да участва в властта. Напротив, те показаха много прагматично как могат да помагат в изпълнителната власт без да участват и това го правиха месеци наред. Ако щете дори и преговори с протестиращи, те се намесваха в най-решаващите моменти, даваха политическа подкрепа. Понякога чисто количествената подкрепа не е достатъчна. Трябва и тази политическа подкрепа. Голямата грешка на ДПС се е, че позволиха толкова години подред имиджа им да бъде рушен отвънка, мислейки си, че те са гарантирани като електорална тяло отвън. Някак си към днешна дата Доган да признае, че партията може да се превърне във всичко, в което наистина беше обвинявана, е сякаш удряне по челото и казвайки, че трябва да се изчисти имиджа на ДПС. Защото участието на ДПС като коалиционен партньор, единственият проблем е в имиджа, не в липсата на експерти и експертиза в ДПС. Никой не отрича този факт. За мен голямата загадка е защо лидера на ДПС Ахмед Доган упорства да налага Пеевски и на избирателите, и на цялото общество. Защо този човек трябва да бъде отпред? Нима не е ясно, че това спира дори задължителното елементарно логично сътрудничество с ДПС. Защо трябва да се налага Пеевски? И когато знаем, че самият лидер на ДПС е наясно с образа на ДПС. Защо слага фигурата, която символизира тази оценка за корпоративна, икономическа, политическа? Да разбирам, структура. Че поставяте въпроси, е отговора на които няма нямате. Няма логика. Добре. Можеше да бъде решен този проблем с нов съпредседател, не Пеевски, с двама съпредседатели без Пеевски. И тогава на всички щеше да стане ясно, че ДПС тръгва по нов път и сътрудничеството щеше да бъде отворено. Да видим, как ще протече 24-та за Движението за права и свободи, но и не само за всички политически формации, които ще имат доста динамичен месец март. До този извод стигнахме с вас в този анализ. Се надяваме, че февруари ще е по-важния месец, като се готвят, а не март. Февруари. Да. Тогава да се договорят и да стигнат до тези. Скоро влизаме в периода. Надявам се да не е ретрограден Меркурий. Okay. Това в кръга на шегата, разбираш, защото някои политици се вълнуват изключително много от позиционирането на звездите. По света има много политици, които се вълнуват. Така е. На финала сме на нашия разговор. Имам известно изкушение да погледам и към Столичния общински съвет, защото там положението е трагикомично, може би в някакъв смисъл. Пети пореден неуспешен опит да си изберат председател. Сега малките формации имат предложение това да се случи. Има ли изход всъщност, първо това да ви питам, и могат ли да почерпят опит от ротацията на правителството? Според мен това е единствено възможният изход, чисто идеологически да се изгради подобно на управленската в държавата коалиция и разбира се ротационния принцип да може би да се приложи за председателството на Общинския съвет. Така е. Лошото е, че нямат един изход, имат няколко и затова още умуват. Но най-накрая ще намерят вариант, свързан с това, че не могат да направят стабилно, трайно мнозинство на този етап. А нещо нетрайно и временно винаги може да се намери. Само да кажа на финала на нашия разговор, че всъщност предложението е Столичния общински съвет да се избере временен председател до приемането на сборния бюджет на Столичната община с 24-та, след което да се оттегли от поста. И това е предложението на Синя София, начало с професор Вили Лилков и Карлос Контрера от ВМРО. Обръщат се към всички представители в местния парламент. Точно. Надявам се утре да имаме възможността да продължим темата от гледна точка на поканите, които отправяме към тях. Не всички точно обаче. Като не могат големите, редно е малките. Благодаря ви много. Благодаря ви много за този разговор. Щастлива, здрава и спокойна, по-диалогична да бъде 24-та година и в политически план. И до нови срещи ще ви очаквам отново. Реклама, уважаеми зрители, и се връщаме обратно тук с останалите теми до 12.